Christmas charity concert of the first English language school. В годината на 55-я юбилей на английската гимназия, ние продължаваме да сме неизменен партньор на кампанията Българската коледа, провеждаща се тази година под мотото за по-малко деца с увреден слух и увредено зрение. Направеното тези години е накарало много детски очи да се сияят от радост и заслужено получаване на подкрепата на българския президент. А сега поздравителен адрес на президента на Република България Росен Плевнелиев. На вечерето на Рождество Христово искам да пожелая здраве и топлина в домовете ни. Нека през 2014 година бъдем по-сплотени и единни. Да покажем солидарност и съпричастност към ближния си. Нека повярваме, че само заедно можем да постигнем повече. Вярвам, че новата 2014 година ще бъде по-успешна, мирна и благословена. Весела Коледа и щастлива нова 2014 година! А сега нещо по-различно. Той е танцор, той е акробат. Той е рок-н-рол звезда. Той е Супер Марио! Дами и господа, посрещнете с аплодисменти председателя на ученическия съвет на Първа английска езикова гимназия, а.к.а. Марио Николаев Никол! Уважаеми гости, учители и съученици, добре дошли на традиционния ни коледен обиквителен концерт, изразител на духа на Първа английска езикова гимназия. Семейството на английска с неговите разнородни таланти се е събрало, за да изнесе пред вас един незабравим спектакъл. Сплотеността на този колектив се изразява в тяхното благодушие. Обединявайки сили в подкрепата на кампанията Българската коледа, година след година, те помагат на безброй много български деца, които не могат да живеят в светлия празник на Хануката. Представиха ми като Супер Марио, но супер са моите непоривни съученици. Те не се стигнат в проблемките си подготовка, за да ви покажат повече от най-доброто. Продължете с нас днешното тържество на талант и достоете с аплодисментите си всеки миг от нашия концерт. Пожелавам ви весело, коледно удостоверение с изпълнението на учениците на Първа английска гимназия.